След уведомяване на жителите на района за планираната сеч, служителите на дирекция Зелени системи премахват маркираните клони или дървета. Нарязват ги със специална машина и дървесината пътува за инсталацията за преработка Хан Богров. При акцията днес беше отстранено и цяло дърво на булевард Христо Ботев, което пречи и на пешеходци, и на шофьори. Това го извършваме както в по улици и булеварди, така и в паркове и градини, в детски училища, в детски градини. Разбира се, по улиците и булевардите тази манипулация е по-интензивна, тъй като гледаме да контролираме короните на дърветата. Както виждате тук на булевард Христо Ботев, в близост има контактна мрежа на електротранспорта и е необходимо такава манипулация по резиба на сухите клони, както и на част от другата листна маса, за да не се получат някои инциденти. Работим по всички улици и булеварди, като булевард Патриарх Евтимий, булевард Витоша, улица Шипка, булевард... Последните дни работиме по кастрене на булевард Дундуков. Междувременно, след няколкото инцидента, нападнали клони в София. От Столична община са решили да наемат специалисти, които да изяснят причините за падането на дърво върху жена на булевард Дундуков и наклон върху друга в Борисовата градина. Точно тези дървета, които, така да кажем, паднаха, не са били обследвани. Пак казвам, дърветата са видимо здрави, но поради или други причини, стечение на обстоятелствата, се е случило това нещо. Падналият клон в Борисова градина, пак казвам, дървото е видимо здраво, но поради горещите температури и различните неща, които протичат в дървото, които не са видими за нас, се е случило това пречупване. Ние нямаме сключен договор към момента за обследване на дърветата. Направили сме поръчка за избор на изпълнител, след което дървото ще може да бъде обследвано. Подготвяме също така и кампания за прочистване на сухите и опасни дървета в част от лесопарковата част на Борисова градина, която предстои да се изпълни до края на годината. Проблем в София остават опасните дървета в частни имоти, където процедурата е самите собственици да сигнализират и поискат оценка, а след това и да отстранят растителността. От Зелени системи подчертаха, че отсечените дървета на общинска земя се заменят с нови в сезоните, подходящи за това.